Здравейте, казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа райското пръскало и как се стига до него. Нашата разходка започва от Калофер или по-точно от местността Паниците. Разстоянието е доста голямо, като изкачванията са в началото и в края на маршрута. По пътя има доста пейки, има и чешми. Първо се стига до хижа Рай, като преди нея е най-голямото изкачване, а след хижата е най-стръмното изкачване, точно преди водопада. От началото на пътеката до хижата разстоянието е около 9,5 км, а до водопада е още 1 км. Деневилацията до хижата е около 700 метра, но понеже на средата на маршрута има едно слизане около 100 метра надолу, което после трябва да го наваксате, общо стават 800. А от хижата до водопада има още 150-160 метра нагоре. Ако искате да спите в хижата, трябва да се обадите доста по-отрано, защото винаги е пълно. Другия вариант е да си носите палатка. Както виждате, такива не липсват около хижата. Водопадът е висок, 124,5 метра. Намира се точно под връх Ботев. Юли и август месец дебита доста намалява, но за щастие се вижда доста отдалече дали има вода или не. Това е най-високият постоянно течащ водопад на Балканския полуостров, а връх Ботев е най-високият в Стара планина, като е известен с това, че там са най-силните ветрове в България. На второ място е връх Мусала. Точно поради тази причина, когато проверявате времето, вижте дали ще има и силен вятър. Ето тук се вижда хората в подножието на водопада колко са малки. Самия водопад се захранва от една преспа точно под връх Ботев. Казват и вечният снежник, защото не се разтоплява напълно дори и през лятото. Самата река се казва Пръскалска река и се влива в Бяла река. А тази река, която ще видите идвайки от Калофер, е Тунджа. Тя е пълна през цялата година и по нея няма как да познаете дали на водопада има вода или не. Като тръгнете от хижата в посока към водопада, веднага щом пресечете реката и разклонението за към връх Ботев по така наречената Тарзанова пътека. Тя е кръстена на създателя ти, метеоролога Тодор Бошков, с прякор Тарзана. Той я прокарва през далечната 1944 година, но за съжаление по-късно загива точно на нея. И сега дойде времето да ви кажа как се стига до там. Щом влезете в Калофер, се оглеждите за табелки Паниците, а както е в случая, има и огромен надпис. Щом завиете, горе-долу е само направо, докато не стигнете до ето тази пресечка с стрелки. Щом влезете в пресечката, малко по-надолу започва голямото търсене на паркоместо. Ако не сте с много ниска кола, моят съвет е да минете по моста и да търсите место възможно най-навътре и ако няма, чак тогава да се върнете.
Началото на пътеката е половин километър след този мост. Ако сте решили да си наймете бунгало в района, трябва да знаете, че ретро чалга партито започва още от рано сутринта и се чува на километри. Точно преди началото на пътеката има един паркинг, на който може да обърнете, ако няма места. А ето ги и табелките за началото на пътеката. Като ето тук пише Хижа Рай 4 часа. Реално ако ходите нормално без много да спирате, ще стигнете доста по-бързо. А маркировката е със син цвят. Разбира се, всеки е различно подготвен и аз затова избягам да казвам времена за колко се стига. Ето ги и табелките за Къмвръх Ботев. На едната пише, че летният маршрут през Тарзановата пътека отнема 6 часа и половина, а на другата, че зимният през Заслон Маринка отнема 6 часа. Ако се чудите защо той има слънцето няма, това защото снимките са от две последователни ходения до водопада. Щом влезнете в гората, започва първото изкачване, като за 500 метра разстояние трябва да изкачите малко над 100 метра денивелация. Почвата е песъчлива и изисква внимание, а на места е и доста стръмно. А на слизане се минава през улиите, където пясъка е най-много. Този участък не е много дълъг и няма с какво толкова да ви затрудни. По-трудният участък е точно преди самия водопад. Там, освен че е по-дълго, е и по-хлъзгаво. Ето както се вижда тук, малко по-нагоре става съвсем нормална горска пътека. В края на горичката има пейки с масичка, а ако е заето, 200 метра по-нагоре има още пейки. Тук е и началото на Национален парк Централен Балкан. Забранено е за моторни превозни средства или може би не. За малко се ходи по-равно по черния път. Има и табелки. На доста места има и пейки. След това следва пак изкачване. Като трябва да се ослушвате и оглеждате за джипове. Те не са чак толкова много, колкото примерно на 7-те Рилски езера, но все пак ги има. А черният път свършва чак след 5 км и половина. Пътеката е доста добре маркирана, има достатъчно табели, но все пак има едно място, където може да се объркате. Не че ще се загубите, по-скоро ще ви се наложи да ходите малко повече. Ето при това разклонение, което е около километър и половина след началото на пътеката, трябва да запомните, че не трябва да отивате прекалено наляво. След като минете покрай табелките, просто държите по-вдясно. Ето тук ви го пускам все пак да го видите. Ето го и въпросното разклонение. Не че е грешка, ако минете и по него, но после трябва да търсите път надясно. Ще разберете дали сте на прав път, ако 300-400 метра по-нагоре излезнете пак на черния път и съответно на зимната маркировка. А от тук няколко километра е сравнително равно, съвсем леко е изкачването нагоре. А ето така изглежда, ако сте отишли прекалено наляво. Ето и моят екскурзовод показва, че пътят е останал в дясно, но е примамливо, защото е на сянка и е поравно. Но скоро разбирате, че пътят не води на никъде и трябва да потърсите как да се върнете на дясно. Вляво се вижда още един черен път. Той също след това ще отиде на дясно, но трябва да заобиколите повече. Ние все пак се връщаме на правилната пътека, а именно горе на колчетата. След като стигнете до ето този хълм, не е нужно да го изкачвате, защото черния път от дясно води от другата му страна. А ето горе-долу така изглежда пътят в следващите 3 км. Наклонът е съвсем лек и почти не се усеща.
По някое време ще стигнете и до ето тази караванка. А вашето мнение дали тя има място тук или не, може да споделите в коментарите под видеото. След като двата черни пътя се съединят, следват и следващите указателни табели. Тук е разклонението за зимния маршрут до връх Ботев. От тук може да се стигне и до Калоферския манастир, а за връх Ботев трябва да се изкачите ето там горе. Има още едни указателни табелки, но те на камерата не се виждат. А не след дълго се стига и до ето тези пейки с прекрасна гледка към планината. След тях пътеката за съвсем кратко става доста тясна, докато не се излезне пак на черния път. Почти веднага има още две пейки, където може да седнете. А по черния път се върви още около половин километър, преди да стигнете от бивката, където се слиза за към гората. Ето я и въпросната отбивка, като разбира се има и табела. А малко по-надолу има и масичка. От тук започва стръмно слизане, като за около 300 метра трябва да слезете 70 метра надолу, а след това още 30 плавно. След като се спуснете, се стига до ето този мост, а съвсем наблизо е и първата чешма. Разстоянието до нея от началото на пътеката е малко под 6 км. До чешмата има 4 пейки, не са само 2, а както виждате и кално. Водата става за пиене, има добър вкус и е студена. След чешмата за кратко има плавно спускане още малко надолу, а след това за около километър и половина трябва да наваксаме 100 метра, които спуснахме, и след това следва голямото изкачване. Не дълго след първата чешма има още една, а трябва да се оглеждате и за нископрелитащи хора. Ето ни вече на втория мост. Тук освен, че е много красиво, трябва да запомните, че след него започва и голямото изкачване. Водата тук е кристално чиста. От тук за километър и половина трябва да изкачите малко над 250 метра, като се ходи по серпентини. Не е нещо чак толкова страшно, но все пак съм виждал хора да се отказват. Както виждате, има и пейки къде да се седне. Пътеката не е много широка, но няма препятствие по нея и не се пързаля. Има пейки на две места, а след като излезнат от гората и свърши изкачването, има пак пейки. Все пак ви пускам част от гората, за да придобиете представа за какво става въпрос. Щом излезнете от гората, до хижата е само равно. Тя се намира по посока на водопада зад ето онези дървета. Казвам го това, защото има още една пътека на другата посока, която води към панорамен връх и хората се бъркат. Ето я и самата хижа. Не съм влизал да снимам вътре, защото имаше прекалено много хора. До нея има чешма, а до самата хижа има един параклис, по край който се минава на път за към водопада. Там също има чешма.
Ето така изглежда пътеката за към водопада, снимана отдолу. А ето така изглежда снимана отгоре, малко преди водопада. На пътеката има доста камъчета и се пързаля. Това е всичко за сега. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала, защото следват още интересни видеа, като следващото ще е за Седемте рилски езера.